Това сме ние, младите хора на България, ученици от технологичния 21 век. Нашият живот е свързан предимно с нашия град, Димитровград. Тук са родителите ни и техните родители, приятелите ни и техните приятели. Всички заедно споделяме настоящето, миналото, а и бъдещето на родния ни град. Затова решихме да потърсим лични истории от миналото, които да ни разкрият тези неща премълчавани, които търсят своя път към нас днес. Имаме много идеи, които започваме да реализираме с интерес. Правим филм, ровим се из историческия музей и дом музей Пеньо Пенев. Разпитваме по-възрастните как са запомнили времето преди нас. Изработваме със събраните материали постери. Въобще интересно става. Започваме с драматичната история за поета на Димитровград Пеньо Пенев. Тази история започва с много надежди и вдъхновения и завършва с самота и трагизъм. Защо? Благодарни сме за отговорите от госпожа Живка Шишкова, най-дълго работилия човек в дома музей, посветен на поета, живата връзка между хората, които са познавали Пеньо Пенев. В първата ни среща тя предаде това, което е чула като разкази, като впечатления и ни показа много интересни документи. И едва 10 години след смъртта му, което също е много значителен факт, започва отново интензивно да се говори за този поет и тогава се ражда идеята да бъде строен парк, носещ неговото име, парк, който всъщност е замислен като почет към хората, построили града, първостроителите и бригадирите, и Пеньо като техен духовен, така да се каже, поетичен водач, като човек, който отразява целият този сложен процес на построяване на един град, и като поет на бригадирската младост, както шаблонно бе наричан някога, да стане титуляр на този парк. Казах, че не е роден тук, но въпреки всичко го наричаме поетът на Димитровград. Това е така, защото между поета и града има почти съдбовна връзка. Пеньо Пенев прави от този град поезия. Още за драмата на Пеньо Пенев научаваме и от срещата с госпожа Милена Минчева, изследовател на поета. Визуално, ако ви е трудно да разбирате, визуално, като видите произведението 4000, което той рецитира и там, после може да ги разгледаме, и видите първите му произведения в ученическите години и късните произведения, преди да се самоубие, ще видите, че визуално стиха за строителната лирика е накъсан, визуално, като Вапцаров, като Маяковски ще бъде. Другия ще ми напомня много на Яворов, на символистите. Така че визуално вие ще различите поетът с ватенката от истинския Пеньо. Търсенето на премълчаните истини продължаваме. Потърсихме още материали и сега ще се опитаме да изразим своя поглед към драмата на Пеньо Пенев. Раздвоението на поета между желанието да търси признание и това да говори истината за своето време и своето поколение. Обсъждаме, избираме, подреждаме как изглеждат животът и поезията на Пеньо Пенев през нашите очи, за да няма неща премълчавания. Майче пак се получи интересно. Ето още една
автентична история на поет с критичен глас. В годините на социализма това е Радой Рален. За него разказва синът му Кен Стоянов, писател и журналист. Пеню беше в тази компания на моя баща, която много така бегло, това е някаква протопамет. Но той беше в тази компания заедно с Рангел Вълчанов, заедно с Невена Коканова, заедно с поетесата, голямата хърватска поетеса Весна Паро. Така че помня тази компания, помня и тази среда. Разбира се, когато пораснах, баща ми много ми е разказвал за него и за неговата драматична съдба на Пеню Пенев. Последите сме на още една история за една премълчана репресия. Този път не срещу един поет, а срещу цял един театър. Всъщност срещу цял един град. Търсенето ни отвежда в историческия музей, където наш водач е госпожа Николина Обурска, дългогодишен специалист на музейното дело в Димитровград. Пеню Пенев също е имал много приятели от Димитровградския театър, чието начало е в далечната 1954 година. 10 години по-късно една постановка на пиесата "Грешката на Авел" от Емил Манов през 1964 година става причина театърът да бъде закрит. Защо? Какво остава премълчано в този случай? Постановка, благодарение казвам в кавички, на една постановка, Димитровградският театър само 10 години след своето създаване е разпуснат и артистите са разпратени по различни краища на страната, режисьора също. И всъщност някой, дори тогавашният директор на театъра Иван Русев, определя това събитие като една културна репресия. Всъщност това е не само репресия срещу самия театър, това може да се каже, че е една репресия срещу самия град. За нас остава въпросът как заради една постановка един театър може да бъде закрит. Какво се случва между надеждата и разочарованието? Продължаваме да търсим личните истории, в които да се оглежда противоречивото време на тоталитаризма, за да открием и изречем тези страдани неща премълчаване. До нови срещи от нашия прекрасен Димитровград.